дали снощи видяхте, пусна се тази снимка в социалните мрежи, уважаеми зрители, колеги, панелисти, и аз цяла вечер съм се смял. Добре, 2-3 часа съм се смял, не цяла вечер, но вижте актьорите от сериала Приятели, ако бяха поп-фолк звезди, как щяха да изглеждат. Ето, вместо Джоуи Трибяни, Джоуи Барабани, Рос, Опса Гелър, Моника Шукарие, Фиби Малиуди, Чандуър, да ви видя ръцете. Много, много са добри. Просто това е велик колаж. Искам обаче Дарко да изкара I'll be there for you в по-полг вариант, защото знам, че може. Мислиш ли да го причиним това? Моля те, Даре. Искам да си го представя. I'll be there for you when the rain starts to pour. I'll be there for you. Не достига толкова. Не, този сериал, ако го пуснат, ще бъде положението само да те гепна рейтинга, ще цепна. Такава песен трябваше да подбереш, Даре. Такава песен трябваше да подбереш. По-баладична. В маскирания. В маскирания, да. Ей, щях да ги избия, щях да стана победител. Да. Много се възхищавам на изкуството на колажите, защото напоследък има невероятни уникални находки. Не само с Приятели, с кой ли не. И визуалното така изображение понякога говори повече от всякакви думи. Чудесни колажи. Страхотно е. За пореден път си убедихме колко талантлив е Дарко. И аз вече знам какво... Аз? Да не съм го правил аз този колаж. Не, спрямо заради песента, която изпя. Че единственото, което му липсва на Дарко, просто за да е световна знаменитост, е южнокорейска фамилия. Ако беше Дарко Сун, щеше да си в момента в устите на всички, защото хора, спомняте се, доскоро говорихме за Squid Game като световно явление, още не сме се съвзели от него и те вече пуснаха нов сериал, който се справя дори по-добре от Squid Game. Той се казва Hellbound, сериал на Netflix, който вече в 71 държави е най-гледаният не-англоезичен сериал. Общо 43 милиона часа са прекарали потребителите на Netflix от 19 ноември до сега. В гледане на този сериал, аз като истински професионалист, но още изгледах 4 от 6 епизода на първият сезон и ви разказвам много набързо, без спойлери за какво... Я не го разкажи направо, не се мъчим. Еми, накрая те са сестри. Това като латиноамерикански сериал. Не, идеята е следната. Живот в общество, в което хората на случайен принцип получават нещо като много злокобен SMS. Появява се един демон и ти казва, ти ще умреш на еди коя си дата, в еди колко часа. И наистина в уреченото място, дата и час, идват три демона, като три мутри от ада и те попиляват от бой и те убиват. От това се възползва една религиозна групировка, която почва да внушава, че само хората, които извършват грях, биват убивани. Но има смисъл този сериал, не са само кръвопролития и съветвам и да му обърнете внимание. Аз обаче, като слушам Жори, това, което разказваш, явно южнокорейските сериали са абсолютен хит, но вижте какви неща се харесват и какви сюжети се развиват, както в Игра на калмари, така и в този. Значи, то човек почти вече съдбата му не зависи от него, от неговите действия. В Игра на калмари ти се включиш в една игра, където можеш да бъдеш, да загубиш живота си, с надежда, че спечелиш пари. Тук изведнъж се появява, доколкото разбирам, могат да те манипулират религиозни организации, ти живееш в ужас, ти не знаеш кога ще умреш, кога ще дойде някой и ти каже, т.е. ти знаеш кога ще умреш. Искам да кажа, че показва един доста несигурен и объркан свят, но това очевидно се харесва, защото тези сериали се превръщат в абсолютен хит. Аз бях чела, че всъщност това чувството за страх ни действа и малко здравословно, колкото и шантово да звучи. Да, бях го чела. Естествено, има разлика между това да видиш нещо на кино и това някой да те оплаши за тъгала. Нали, да. Чувството на страх е различно, но по-скоро било в някакъв начин ти действа благоприятно. Жоро казва, ако е така, всички, които вършат грехове, им се случва това. То няма безгрешен човек, но може би се опитват да живеят по-правилно и това води това до един идеята на религиозната групировка. Те внушават, че само лошите хора си отиват. Те манипулират, да. Т.е. те се възползват. Аз разбирам тук темите. Не бива да гледаме повърхностно на тези сериали, защото тук има доста голяма дълбочина. Както и в Игра на калмари, и сме говорили, там става дума и за социалното разслоение, богати, бедни. Тук очевидно и манипулация, и това, че човек е все по-беззащитен в този живот. Аз по-скоро като менталитет говоря, а не това дали има ужасяващи сцени в филма. Мен ми стана интересно как е еволюирала ролята на демона, защото аз някакси представям класическия демон, той идва и те изпепелява, няма се занимава. А тези трите горили, които ги видяхте, те спукват от бой като някакви лихвари, на които дължиш пари. Първо те пребиват от бой и после те убиват.
Това са модерни демони. Няма друг вариант за умиране. Мутри демони. Пребиват умиране. Първо трябва да бъдеш пребит. Ето и вижте как се стига до смърт и в двата сериала в крайна сметка има смърт масова. Има обаче нека пък аз ще ви хвана хубавото от това, че знаеш кога ще умреш, защото пък ще можеш да се облечеш подходящо. Всички ще умрем. Аз съм предвсем малко за Дарко, защото той не се облечен фантастично. Даре, да не знаеш нещо.